Има ли знак тук на 22? Но това не ме интересува, това кариера, има ли знак? В ранния следобед днес 40-тонен камион, натоварен с баластра, мина по моста на околовръстния път в Димитровград. Кметът Иводимов влезе в словесна битка с шофьора, който видимо беше в нарушение. Каква глупост се прегледа? Коя глупост, бе, човек? Този мост тук за проектиран ли е за 20 тона? Проектиран ли е? Като счупите моста, какво ще се случи? Камионът превозва инертни материали от кариерата в Димитровград до ТЕЦ Марица 2. Проблема е, че този път и това мостче или подобие на мостче, на което се намираме в момента, не е конструирано и проектирано да издържа такова натоварване. Гондолите, с които и камионите, с които се транспортира инертния материал, са над 40 тона. Тук има знак 20 тона, ако проверите от другия край на пътя е 3 тона и половина. Въпросната отсечка е единствения път към старите гробища. И въпреки забележките ми, въпреки всичко, което правим, сутрин тук има полицейска кола, която ги спира и ги санкционира. Според наредбата санкцията е 20 лева. Тоест камионите минават, плащат си санкцията и продължават да си возят. Шофьорът обясни, че няма друг път, по който да мине от кариерата към ТЕЦ. Тогава няма да работим и това, няма проблем. Спирам камиона и се тръгвам към къща. Майка, спирам го и оставям, няма проблем. Сериозно ви казвам. Някакъв обходен маршрут не можете ли да измислите? Не, нищо не мога да измисля. Той човека не е. Мен ми умра, знае, че се занимавам с глупости. Да. Край. Да. Ето тук съм. Бая си картата, прибирам се и това. Кметът се ядос. Имам право да те арестувам. Сериозно? Сериозно? Какво? Не става, аз пъчам се. Какво? Напускаш работата, ама той не става така. Димов се притеснява, че всеки момент мостът може да пропадне под натиска на тежката техника и да пострадат хора. Изпратих писма до Министерството на икономиката, до Министерството на енергетиката. При утвърждаване на дейността на съответната кариера е предложена транспортна схема, която няма нищо общо с този път. Тя е неизползваема, тази транспортна схема. Никой не е проверил дали може да се използва. Разрешението е получено и в момента имаме казус, който касае хиляди граждани. Градоначалникът е решил да монтира на пътя рамка, която да ограничи преминаването на тежкотоварните машини. До нея ще бъдат монтирани и камери, които да заснемат евентуални опити тя да бъде премахната.